Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с централната, единствена и неповторима емисия по света и на майната си. Това е емисият за дезинформация. Аз съм Кадир Юксаев. Здравейте от мен, Риска Цветанова! Започваме с водещите новини. Резултатите от изборите през април вече са готови и обработени. Само да минат изборите и ще ви ги съобщят. Резултатите. След двугодишно разследване на прокуратурата, самата прокуратура е достигнала до извода, че да. Борисов, Кешев и Пеевски не се познават. Маша! Всички българи са за запазване на лева, само 240 депутати не са. Видният компромисен политик Христо Иванов предлага да направим референдум и да минем направо на долари, за да няма разногласия. Кирчо и Асен обещават, ако ги изберете пак, помощта за Украйна от 30 на 40 ще скочи на 60% снаряди и 80% гориво. Зарато и дизела му са... Завършваме нашата дезинформационна емисия винаги с позитивна новина. Внимание! Пиян полицай е гонил другиран шофьор, а на пешеходна пътека без предимство е преминавала домашна котка. Другираният шофьор, избягвайки котката, се удря в насрещен бус, превозващ нелегални емигранти. Съседката там на спирката почти е припаднала от ужас, но пияния полицай е оказал първа медицинска помощ и позитивната новина – нямаме пострадали! Аплодисменти да сме живи и здрави, чудесни новини! Благодаря! Дами и господа, това е дезинформационната емисия по света и на майната си. Аз съм Кадир Юксеев, желая ви приятна вакцинация и задълбочена здраве ви желая и пари! Довиждане и от мен, Риска Цветанова. Ще ми дадат ли бонуси за тази емисия? Абе, за бонус не знам, ма шефа ще се разведе заради мене. Амин. Не сме за тук. Шефа каза, че ще се разведе заради мен. Какво ще се? Ще се разведе. Заради теб? Да. Амин. След двугодишно разследване на прокуратурата самата тя... Да. Самата тя. Борисов. Гешев. Кешев. И? И Пеевски. Браво! Да си го сложа в устичката. А, дано! Айде, дай да гледаме.